Трилогията, битието, изходът и законът от Владимир Зарев е родова история, както самия автор я определя сагата на моя род. Действието се открива през 1890 г. г. в Видин със смъртта на семейния патриарх Асен Вълчев и продължава до наши дни до влизането на България в Европейския съюз. Зарев споделя: Това е и човешкият живот. Той всеки миг е различен и остава същият. Предполагам, че привлекателно е и психологическото могъщество на образите. Тяхната неопитоменост и автентичност, а също и наситената образност на изказа, магическата цветност и енергията на езика. Сюжетът на изходът обхваща времето от 1944-та до 1989-та година, времето на комунистическата диктатура за стой и безисторичност. Под блатната повърхност обаче синовете, дъщерите и внуците на семейство Вълчеви, повечето от тях преместили се в София, са живи и неокрутими. Видинските им имоти се превръщат в Софийски апартаменти, но там, край Величествената река, където е останала фабриката за порцелан и където остава да живее най-яростния потомък на предишните страсти, Крум Марийкин, продължава да тлее истинската трагедия, неизбежна за всеки човешки живот – Бившият терорист от черните ангели Асен Вълчев сега е мастик професор, посветил се на изследване на философията на властта. Децата растат със своите таланти и любовни истории. Трилогията е ценност за българската литература. Тя обхваща трите исторически периода от след османската история на България и ги представя чрез живота на едно постпатриархално българско семейство.